Две джуджета, коледна елха, здрасти. Значи, че е Коледа, най-вълшебното време от годината. Обаче и най-стресиращото. Що ти е стресиращо? Не можеш да стигнеш върха на елхата ли? Много си забавен. Не, говоря за подаръците. Това е голям проблем. Какво да избера? Дали ще се хареса? Имам ли време да отида по магазините? По магазините пък е така един върху друг хора. Ще се смажете. Страшно е. Слава богу, да, прав е колегата, стресиращо е, но има Макарон БГ. Най-добрият избор за коледен подарък. Имат и тематични боксита, защото това е бокси, да не помислиш, че е кутия. Това е бокси. Та имат тематични боксита за Коледа, които дават свободата на получателя сам да избере своето преживяване. Не може да сбъркаш. Разбира се, можете да запазите традицията и да подарите чорапи, но задължително пахнете в тях ваучер на Макарон БГ. С две думи, кажи чао на стреса и се подготви за весели вълшебни празници.